Стой да пееш. Моля те, Тери, стани да си изпееш песничката. Коя песничка ще ни изпееш днеска? Защото... Май кой? My Mortal на Evanescence. My Mor... Кой май? My Mortal на Evanescence. My Mortal, какво значи? Моят безсмърт... Моето безсмъртие. Моето безсмъртие? Да. Супер, на кой? На Evanescence. Ева коя? Evanescence. Добре, не можеш да ги произнасяш по едно, нали? Ходиш, учиш английски и руски. Аз английски не говоря добре, но руски очень хорошо. Evanescence, така се казва групата. Evanescence, група ли? Да. Ева е женско име. Ой... Не е ли Ева да е жена, която пее тази? Ева Несен се казва групата и аз ще изпея My Mortal на тази група. Добре, отиди и спей на Ева Mortal, групата My Messens. Също така, аз... А кой ще свири? За кой е той роял? Ти ли ще си свириш? Да. Добре бе, свириш и учиш английски, руски, ти си всестранно надарена личност. Pleasant dreams, your voice and chase to